Здравейте, приятели! Днес ще направя медитация за прошка. Искам да ви представя моята практика за освобождаване от натрапчиви мисли на негодование, гняв и обвинение към наши близки, приятели, колеги и познати, които смятаме, че са ни обидели, изоставили или недооценили. С тази техника ще можете да простите бързо и ефективно. Ще можете да се почувствате свободни от тези натрапчиви разрушителни чувства. Седнете удобно, затворете очи за по-добра визуализация. Почувствайте се част от нашата планета. Включете всички чакри и пуснете енергията в Амрей да тече свободно по двата канала. От седма към първа и от първа към седма. Хармонизирайте дишането си, като поемете 2-3 пъти дълбоко въздух и издишайте бавно. Сега се пренесете мислено в един театрален салон. Седнете на някой стол по средата на задните редове. Салонът е в пълен мрак и само сцената е ярко осветена. В средата на осветената сцена извикайте човека, на който искате да простите. Ако са група взаимно свързана, поставете всички. Сега започнете да отрупвате тези на сцената с всички блага и добрини, които бихте искали вие да имате. Едновременно с това, по лъч от 4-та чакра и 2-ри енергиен център, изпращайте любов към сцената. Още известно време изпращайте любов. Много добре ще е, ако почувствате вие сами в себе си радост и умиротворение от отдаването. Приключваме медитацията. Хубав ден на всички! До следващия път!